Добър вечер, уважаеми зрители! Добре дошли в нашето готино ателие. Тази вечер е първата вечер от изложбата на Българи възрожденци. Това е една поредица изложби, която съчетава много артисти, за които сега нашия куратор Николина Богданова ще ни разкаже повече. Заповядай! Тук на откриването на изложбата Българи възрожденци, която между другото е финансирана от Национален фонд култура в едногодишните програми. Имахме възможността да поканим автори от България, имаме участие и от чужбина, пак на българи, които решиха да се включат и да участват със съвременни портрети на български поети, писатели и театрални киноартисти. Тази година отново се включи в изложбата Симеон Кръстев, който за пореден четвърти или пети път участва в тази поредица Българи възрожденци. Емилия Колева, която от Германия изпрати точно тези зад мен трите живописни портрета. Момчил Георгиев за първи път участва, той е с портрет на Христо Ботев, можете да го видите там. Николай Нинов с неговите два портрета на Татяна Лолова и Тримов запаса. Моя милост Николина Богдан и Симеон Кръстев, който е завидел в началото. Последният участник, който за поредна година участва с нас и искам да поканя да разкаже нещо, е Анна Икономова. Здравейте, много ми е приятно, че ви виждам. Много се радвам, че участвам в тази изложба. Тя е, винаги е предизвикателство, първо като тема, тъй като само като си помислиме какви сънародници имаме наши възрожденци, просто чувството така винаги е много приповдигнато. Но освен това има и художествени предизвикателства и поздравявам всички, които участваха в изложбата. Разкажете ни, Ники, ти кажи за кой пореден път се случва Българи възрожденци? Ами от 2013 година това е пето издание на Българи възрожденци, плюс две акции, които сме правили с Анна Икономова по повод годишно на Вазов и на Раковски. Сега те са представени тук тези портрети, защото за първи път виждат истинска публика, среща с публика, не само онлайн. Отдавна работим по тези теми. Това са много важни неща. Идеята е, тези образи съществуват, има съвременни художници, които работят, има много българи, които живеят в чужбина, имат общности и тези изложби, мисля, че намират най-голям отзвук и публика към българите в чужбина. Затова сме предвидили да сканираме цялата колекция и всички непродадени или ако имаме възможност да съберем продадени неща от представените до сега и това нещо да се събере в един онлайн магазин, който да имат достъп българите в чужбина, да могат да се закупят файл, който да се разпечатат и тези образи да продължат пътуването си извън нашите предели, извън нашето малко пространство и да се запази една и да се допълва и в годините това нещо да работи на едно място да се съберат портрети, съвремени, назначили българи. Освен българи възрожденци, тази година темата включва и артисти и това е целта да се развиват и да имат още едно поле за изява на съвременните художници, защото посещението вече на физическо събитие на изложба някак си се измести от онлайн събитията и това е начин на съвременните художници да имат по-широк достъп до публика.
Супер, супер. Точно това ще я да попитам, всъщност, къде е мястото на тези артисти в, в възрождението, в нещото, което будителството, да, нещата, които всъщност ни зареждат по някакъв начин. Да, това са важни българи, които се, с живота си и най-вече с работата, с творчеството или жизнен път, са помогнали на нас като българи да просъществуваме и като държава да съществуваме. И това е... Хора, които трябва да бъдат запомнени по някакъв начин. Ако има някой въпрос, който да зададе на момичетата... Какво е... Какво е вашето тълкование? Защо имаме нужда от възрожденци днес? Какво виждате във възраждането днес? Защо ви занимава тази тема? Да. След всяка криза, по принцип, има период на романтизъм, на възраждане и на романтизъм. Това е съвсем естествено, който се интересува от история и история на изкуството. Това са последователни процеси. След криза винаги се търсят личности, които да повдигат духа, да събират народа, да намират обществото общи цели. И това не е някаква иновативна идея. Това е просто естествен ход. Аз по-скоро искам да видя вас лично, вашата лична инспирация. Като българи възрожденци, ние сме се заели по-скоро с ценностите, които може да наследим от нашите предци, като възрожденските ценности, и къде ги откриваме в съвремието. Защото имаме много съграждани, които живеят в съвременността и носят тези ценности, и ние се опитваме да ги намерим тях. Аз виждам, че имате много какво да кажете, и виждам Татяна Лолова до Раковски и до Христо Ботев, например, което е заявка, което е заявка, което е интересно. Кажете нещо за това. Много, темата е много, става много обширна, защото ние се преместваме освен към историческите събития от времето, когато сме търсили нашата свобода, към съвремието. Защото тази свобода ние трябва да внимаваме за нея. Защото ние сме свикнали, че сме свободни, но дали защитаваме свободата. Така че нашите съвременици имат много въпроси да се изясняват, и когато намериме такъв пример, такива качества и такива ценности, хубаво да кажем. Интересно е също равнопоставянето на хората, които трябва да бъдат запомнени, да бъдат отбелязани, че ги има в различните епохи, нали, на нашето съществуване. Нали, както казах, като пощава Невена Коканова, Татяна Лолова, Иван Вазов. Така, един до друг поставени по някакъв начин, всъщност това дава някакъв нов изглед на нещата, които ние сме обикновено свикнали да чуваме, нали, като... Като стандарти, като неща и стандартния образ на тези хора, които ние сме ги запомнили в някои образи, нали, давани ни в картините, в учебниците и така нататък. Точно не е, всъщност, не работиме точно по учебника, да. А търсиме в съвременността, но все пак искаме да имаме този пример на нашите търци. И то е много тежко, това е цял процес. Когато почнеш един портрет, примерно на Раковски, той има 8 снимки на Раковски, които част от тях са цял ръст и няма почти никаква информация за лицето, за пластика, чисто художествените проблеми, които идват. И когато започнеш да разглеждаш и почнеш да търсиш информация, почнеш да четеш, почнеш да живееш с това нещо, с месеци, докато го рисуваш, те са вътрешни драми, то се влюбваш, плачеш, страдаш го. Тия портрети не може да се сравни, когато рисуваш такава личност и, примерно, когато нарисуваш един детски портрет по снимка, примерно някаква поръчка, някой ти прави. Няма нищо общо, защото няма го вече живия човек и ти го търсиш. Фотографията е моментно състояние, то не отговаря
тя снимката не носи и характера толкова на човека. Когато имаш много снимки, имаш възможност да се запознаеш с човека, с пътя му, с живота му и това цялото нещо влиза в портрета. Не може. Затова, нали, те са по снимки, но ние сме разгледали и другите снимки и сме почувствали цялото нещо и тогава той излиза образа новия, който се направил. И той винаги е път от търсенето на материала, размера, информация. Създаването на портрет на известна личност е много сериозен проблем всъщност. И много хора се страхуват да си покажат нещата. Примерно заявяват участие и после не участват, защото не се чувстват уверени, защото това е сериозно предизвикателство и да бъдеш и оплют, нали, изкоментиран. И в същото време е много сериозно твое търсене като автор. Това са сериозни теми, които вълнуват художниците, докато ги правят. Аз не знам колко въпроси може, защото аз имам може повече. Няма проблем, да зададете повече въпроси. Защото вие сте две жени художнички, нали? Да. Когато сте се връщали към нашето възраждане, не ви ли е по някакъв начин правило впечатление, че предимно говорим за мъже с бради, че това е прекалено мъжка работа възраждането? Не ви ли е било интересно да си помислите кои са пък жените, които са направили нашето възраждане? Да, жените воеводки, това е много давна, даже виси като тема точно на българи възрожденци, но за тях пък е още по-скъдна информация. Това ни отдавна не стои. Да, това ни е бъдещ проект. Да, с разговор с други художници, много хора се вълнуват от тая тема, но всъщност няма образи запазени. Трябва ли да има образи, за да може един художник да създаде образ? Когато имаме исторически контекст, трябва да се съобразим, иначе задачата ни би била много по-лесна. Да. Това е много сериозно за жените, защото е имало много жени, които с много тежки съдби и с много героични постъпки. Точно възраждането... Ние скоро бяхме в Панагюрище и там беше, нали, имаше много скулптори на Раня княгиня, знамето и то всъщност по някакъв начин отивайки там, това нещо по някакъв начин наистина ти действа и много, много силно емоционално изпитваш момента, в който виждаш цялото нещо, не знайки цялата история, знайки за Бенковци, за кварковатата чета, за всичко, което се е случило в този момент и знайки за това, че тия хора са имали страшно силен план да ни освободят. Виждайки тия символи, просто едно знаме, седещо зад една стъклена витрина и всъщност напира ти сълзи, което е много, много силно. Или на шипка, когато ти просто гледаш един каменен паметник, който нищо не ти означава. Принципно само по себе си нищо, но качвайки се по всеки един от етажите на това, започват ти сълзи, които не знаеш откъде си и виждайки тия огромни, огромни пана, които са с битките, които са се случвали на шипка, всъщност това някакси те връща наистина много емоционално, така че наистина прави се за историческите наслагвания. Ако не ги спазиш по някакъв начин, все пак в някакъв, т.е. имаш своята свобода, но и все пак има някакъв канон, който трябва да се спази, нали, за тези. Това е обществото изключително чувствително. Ако не направиш Левски, както Левски трябва да изглежда. Да, както ще го разпознава. Аз имах в първата изложба, която беше за Левски. Всъщност това ми беше една от задачите. Той е много разпознаваем с този поглед на страни. И край всички го рисуват това. И аз го нарисувах фронтално, да гледа към напред. И това е проблем. Това е проблем. Абе да, Левски, ама нещо има странно в него. И като спомена, че той не гледа в страни, а да. Да, това е. А това е вече, такава икона е станала, не може да бъде променено. Но това са проблеми, които един художник може да се постави. И всъщност ние се поставяме такива проблеми. Съвсем художествени, които нямат нищо общо с историческите личности, но и с пълната отговорност за това нещо. За историческото време. Да, трябва да се съобразим. Някой друг? Може и Саша още един въпрос.
Всъщност интересно ми е, понеже сте различни творци, т.е. вие работите много често в тандем, интересно ми е всъщност какви техники има различни в цялата тази изложба, какво може да видят зрителите, които следващите дни ще дойдат на нашата изложба. Да, има графични техники, има маса на живопис, има акварел, въглен, туш, различни неща. Всички познати техники са застъпени. Даже очакваме и скулптурни. Да, имахме амбиции да имаме две скулптурни участия, но те се отложиха в последния момент. Но за следващо това е поредица, която ще продължим. А колко години я провеждаш? Колко години всъщност се борите да правите Българи възрожденици? Коя е поредно издание това? Пето, две акции. Това е от 2013-та. От 2013-та. За 8 години, значи 7 неща. Още поне 8 години. Добре, благодарим на всички. Благодарим за откриването. Сега може да си вземете по чаша вино, да се почувствате като дома си. Искам да кажа, че може да следите нашата програма в Facebook. Съвсем скоро се очаква едно прекрасно представление, което се казва Инферно, пътят на Данте в Камада. Така че следете в Facebook групата ни, която се казва Ателие Пластелин. Благодарим ви, още веднъж да благодарим на нашите спонсори от Национален фонд Култура. Приятна вечер и хубави успехи. Чао!